Почти нямах поводи да се усмихвам. Провалите ме следваха като лавина. Вечер се чувствах опустошена. Нощем често страдах от безсъние. Сутрин ми беше толкова трудно да се събудя, а силите ми никога не бяха достатъчно. Докато в живота ми не се появиха те. Онези, които ми подариха щастлива усмивка, красота и самоувереност. От целувката на единия се събуждам. Бодростта и отличното настроение не ме напускат през целия ден. От целувката на другия заспивам сладко в обятията на приятни сънища. Знам, те винаги ще бъдат с мен. Моите верни спътници. Моите Healthy Kiss, които ми даряват обаяние, енергия и хармония. Healthy Kiss. Комплексна грижа за устните на основата на хиалуронови сфери. Уникален продукт на компания Vision, действащ едновременно в 2 направления. В продажба още през тази есен. Healthy Kiss. Всички говорят за тях.